Põe lastochka, põe! Когато свириш, трябва да знаеш, че трябва имаш един тапанджия в тебе. Какви имперски чини са? Един певец. Няма ли имперски чини? Епа. Я дай Star Wars, бе. Е, сега. Ей, гледай какъв съм идиотен. Айди, бе. Аз па забравя го снимам от тебе. Мислях, ама. Яко смислям. Покажи ми, пита между на водолазен нож. От стара подводница. Ай, таман, нагласих статива, бе. Давай е тука, отпред. Ето, виж. Е, тук, ти, трябва, ти трябваше да ме фаниш. Ема тука се гледаш. Ма те сега само могат да им... Нипа няма да им кажем как са меси с водолазен. Няма тук да, да ми гледат. След малко ще ми покажем как стане да ги Значи то се е разбрал, че можеш да не го дигаш. Повече е използвано това, а не нали, да изкараш само с долния регистър, макар че Родов си Спасов прави невероятни работи само с долните пръсти. Усещаш кога може и кое не може. Ей, писват ти ушите от кавала. Ама то сладка. Знаеш колко ме боли короца? Много е яко човек. А ти ме научи за, на някакви неща за 15 минути. Ми, включи си камерата, бе. Включи си това. Не бе, майка. Защото ако забравиш нещо, си го гледаш. Пускай се. Записвай и пускай в YouTube да гледат всички. Знаеш колко ме е? Супер много ме е. Няма статив ли? Не, че няма статив. Че не мога пиш? Не, че не мога да пия. Че всички ти сега не се бъд за пари. Ето е много ме. Първо... Аз зато и неща правя курсове някъде, защото... Ама мога да правя. Ама там става много такова, но ученика някак си се напряга там. Аз така съм бил поне. Отидох на акордеон и то като някакво, в някаква инстанция, такова в училището. И аз се чувствам като някакъв нещо не ми е добре. Къде си има сега? Кавалджията, червените шапчета и къщичката на бабата. Я си прикава пъти, горска го няма. Стой, аз много обичам да се правя на лук. Ма дама в Финландия, като ма полиска... Горска го няма. Е, не може да ми иде хуя, какво е като е в Финландия. Ако искат да ги обърна на хода нагоре с кръля, да не ми добре, че спал съм полицията... Не, бе, да нашите българите ме разследваха, нали съм циганин. Те ли? Единия, ама базика, ние гледаме на Камен Донев. Ох, не го и срам. На Камен Донев гледаме... А той дали иска да го бие? Ти къде сядам? Къде сядаш? Ала? Аз не сядам. Той обича прав и аз тъй. Прав да го ема. Не бе, аз сега ще стана си не. Аз така се базикам, смея се такова. Има стол там, бе, там отзад има стол. А тук каква печка съм скрил? И то като не вика... Тук цигани не идват обаче между. И аз зато и много обичам тук да идват. Те са обстрелват. Те са отучени.
Бибата отстрелвани, заколвани, загубвани, дължини, подкалвани. Има ли много цигани? Къде? Не. Долу имаме много. А, много. И на халби. Аз на пазара ме скачаха, излизах с ножа. Бяга да трима ми излязла на бойна ден с едни сапони, ебан. Откачих колана, звикаме, аз чакам се на гърба. Това трябва да се стреля в гръб. Ма те ми излязла в гръб, бе, те мръсници, бе. Ма, той сигурен мръсник. Словната пушка. Никога в гръб нямам да излеза аз. Те са за друг. Аз не ти казвам, че много служители са. Нет, не, куфера там, гръмно, че ще изгръсим. Не, трябва са запалителни стрели. Не, то който се е извадил, той ще си го намери сам. Да нищо. Направим отряда и... А, как се казва? Това... Тотърко. Бале, това ще го пусна в YouTube. Те ще дойдат, ще нарестуват. Или освен да дадат малко пари да направим един да, такъв отряд, искаш да правим. Аз трябва го... Кажи ги те отрядите. Ще има отряди! И ще има, ще дадат наряди! Нощни, денонощни! Драгът не спи, не и също! Анонимус. Полковникът да ги женори. Драгът не спи, като ги нещо да бъде познал. Абе, човек, като видях на морето една с 300 народни песни и не съм спал цяла нощ, бе, французойка. И сега си викам, и аз за какво свира на толкова мало? Разбира се, какъв френски език, бе. А? От то френски език по-специален. Коя тя? Ай да. Не можах да е да се вреда. Как можа да е? О, бе, ти на ракви, там са живите мойки. Да не се оплаши да не да ти лепни нещо. Направо в морето влизаме, се запознаваме с една преди един час от Ямбол. И влизаме в морето и тя... Е, казва, че не лепа и аз мога да ти се подпиша, защото най-голямата проститутка ми го лапа без нищо и нищо ми няма! Никола. И нищо не може да ми и има. Никола Ганчев. Уй, какво се върцва с това мотор, дали за дистанционно ли лапа? Никола Ганчев... Ай, от четвърто бро. Никола Ганчев, дай, мисля, че е така свири. Ще ми изваряйте го ясно. Знаеш какво ще става? Аз не искам. Знаеш колко хора ще бъде? 10. А, до 15-20 мъде. Та можеш да го обърнеш надолу и ще го... Не, да го завъртим аз на стъпенка да го обичам да го въртим. Какво голям охлик да го не смачка някакъв. Еба, какво става тук? Аз съм на обранец на тази страна и аз сега към тебе почвам да. А, ти обърна на обрата? Да. Как му за също? Ах, пусна центрофугът. Това е добре. Ето. Коста тука? Свири гай, деручик. Ето, аз издавам повече такова по това. Може и така да ти е по-лесно. Това огън ми образува нерви, защо ми кара да двата да го зарони за малко бейдо, бейдо и малко бейдо. И дай да ти ноки ма бензин, бе, не мога да готвим. Коста тук. Айде да видя колко стилни си, а я починете малко. Тест за интелигентност. Намираме се в Балкана. С един мотор. Имаме и на раница седени и пиени, не мога да запаля, мога да си опечен слънцето.